живее един мъдър човек. Той имал 3 сина. Най-голямото желание е 3-мата му сина да станат честни и почтени хора. Един ден старцът ги повикал и им казал: Деца мои, пораснахте и станахте здрави млади мъже. Стар съм вече, нямам вашата сила. Затова идете вместо мен, потърсете и открийте най-скъпоценния плод. Давам по всеки един от вас по еднакви сила жълтици. На добър път! С радост ще тръгнем да ти изпълним волята, тате. Да, с радост. Довиждане. Довиждане. Изминала 1 година, откакто 3-мата сина тръгнаха да търсят най-скъпоценния плод. Първо дома се върнал най-големия брат. Добър ден, тате. Върнах се. Добре дошъл, синко. Кажи ми, как и къде откри най-скъпоценния плод? Аз с парите, които ти ми дади, аз отидох на пътешествие. Минах през морета и океани, стигнах до далечни страни. Изстъпих на различни странни брегове. Донесох ти на теб много различни плодове. Банан, ананас, мандарина и портокал. Ето ги пред теб. Опитай и ги избери кой от тях ти харесва най-много. Ти си мъдър и със сигурност ще избереш кой от тях е най-скъпоценният плод. Браво, синко. Добре си сторил. Ти си избрал труден път, но си постигнал и много. Не си се оплашил от трудностите. Нека изчакаме брата ти да се върнат. Тогава ще отседи кой ми е донесъл най-скъпоценния плод. Изминала и още 1 година, откакто 3-мата сина тръгнаха да търсят най-скъпоценния плод. Втория от дома се върнал средния брат. Добър ден, тате, върнах се. Добре дошъл, синко. Кажи ми, как и къде откри най-скъпоценния плод? С парите, които ми дади, аз тръгвам да обикалям нашата прекрасна земя. Много дни търсих най-хубавата земя, защото само тя би могла да роди най-скъпоценния плод. Накрая купих една плодородна земя на юг. В нея расте това грозде, което съм наресла. Това петно обира силата на слънцето, земята и водата, затова е толкова сочно и сладко. А виното, което се прави от него, няма равно на света. Опитай ги и ще видиш, че това е най-скъпоценният плод. Браво, синко. Доволен съм от теб. Ти обичаш земята и тя ти се отплаща с ценни плодове, плодовете на твоя труд. Нека изчакаме най-малкият ти брат да се върне. Тогава ще отсъдя кой ми е донесъл най-скъпоценния плод. Изминала и 3-та година, откакто 3-мата сина тръгнаха да търсят най-скъпоценния плод. Последно по дома се върнал най-малкия син. Виж ли малкият ни брат? Никакъв плод не носи. Защо? Добре дошъл, синко. Ето, че отново си тук с нас. Кажи ми, как и къде откри най-скъпоценния плод? Аз тата реших да отида на една школа с прочути учители. Те са мъдреци и философи. Изучих различни науки, а това, което ти нося, е моята диплома за полученото знание. Най-сетне! Сега вече мога да отсъдя. Ти си ми донесъл най-скъпоценния плод. Наистина чудни са далечните непознати земи. Наистина удивителна е силата на гроздето да ражда нашата хубава земя. Но най-скъпоценният плод е този, дето знанието дава на човека.